Икономическите връзки между страните в света днес отбелязва още един факт в историята си. Присъстваме на подписването на учредителен договор за създаването на смесена българо-американска фирма Къртис Балкан между държавните фирми Транспортна електроника и Балканкар и фирмата Къртис Инструментс. Новата фирма ще произвежда електронна апаратура за електро- и мотокари. Тя ще стане и технологичен производствен център за страните от Съвета за икономическа взаимопомощ, Балканите и Азия. We chose Bulgaria as a partner because of the enterprises that were here in Bulgaria. Избрахме България за партньор, защото тук има предприятия, с които работим. We liked the quality of the products, and also we were attracted by our partner Balkancar as being the principal producer of forklift trucks in this part of the world. Харесва ни и качеството на продуктите, а също и факта, че Балканкар е един голям производител на кари в тази област на света. Балканкар и Къртис са партньори от повече от 10 години. Да влизаме даже вече, мисля, че в 12-та година съвместна работа. Познаваме добре фирмата, познаваме изделията и имаме необходимост от тези изделия. Така че всичко стана просто по най-естествен и спонтанен начин. Считам, че заедно с държавната фирма Балканкар ние правим в настоящия момент и такъв принос. Именно увеличаване на доверието между чуждите фирми и нашите фирми, българските. Накратко, какво ново, важно и интересно сред новините от осведомителните? Икономическите връзки между страните в света днес отбелязва още един факт в историята си. Присъстваме на подписването на учредителен договор за създаването на смесена българо-американска фирма Къртис Балкан между държавните фирми Транспортна електроника и Балканкар и фирмата Къртис Инструментс. Новата фирма ще произвежда електронна апаратура за електро- и мотокари. Тя ще стане и технологичен производствен център за страните от Съвета за икономическа взаимопомощ, Балканите и Азия. We chose Bulgaria as a partner because of the enterprises that were here in Bulgaria. Избрахме България за партньор, защото тук има предприятия, с които работим. We liked the quality of the products, and also we were attracted by our partner Balkancar as being the principal producer of forklift trucks in this part of the world. Харесва ни и качеството на продуктите, а също и факта, че Балканкар е един голям производител на кари в тази област на света. Балканкар и Къртис са партньори от повече от 10 години. Да влизаме даже вече, мисля, че в 12-та година съвместна работа. Познаваме добре фирмата, познаваме изделията и имаме необходимост от тези изделия. Така че всичко стана просто по най-естествен и спонтанен начин. Считам, че заедно с държавната фирма Балканкар ние правим в настоящия момент и такъв принос. Именно увеличаване на доверието между чуждите фирми и нашите фирми, българските. Накратко, какво ново, важно и интересно сред новините от осведомителните?